Докато чакаме резултатите от гласуването да бъдат обработени, ще разкрием хитрата загадка, която ние така находчиво поставихме в началото на преданието. И така, колега, погледни ме в очите. Не искам, бе. И кажи, че ме обичаш. Не искам! Не те искам. Не искам да те гледам изобщо. Гледам те от 20 и няколко години. Ще гледаме нея, нашата загадка, в красивите очи. Сега сме си приятели, вече се уважаваме. Вече се уважавам. Любовта, първоначалния план, като че ли го няма, но за сметка на това стане много приятел. Стига. Затова искам светкавично да поканем тук нашата изпълнителка тази вечер. Дами и господа, вашите аплодисменти за балет модел и невероятната, прелесната, сексапилната, зашеметяващата Анелия! Как е настроението? Добри сте! Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано по мен напиши ги. Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано по мен напиши ги. Да останат следи. Яна, че е тук настроението. Добри сте! Думи две само ти ми кажи. Да останат следи. Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано поне напиши ги. Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано поне напиши ги. Специално за всички в тази част. Яна, че е силна! Да вдигнем и шум, направете го силно! Добри сте! Сега! Думи две само ти ми кажи. Да останат. Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано по мен напиши ги. Само за миг погледни ме, думи две само ти ми кажи. Красивано по мен напиши ги. Да останат следи. Благодаря ви много на всички, страхотни сте. Не, ние ви благодарим. Ти си страхотна, не ние. Дами, Вие сте много мили. какво казваш? А вие сте много мили, казвам. Много ти благодаря, беше невероятно. Да изпратим с аплодисменти. Уважаеми зрители, окончателните резултати от вашето гласуване, да не коментираме, вече са готови. Кой решихте да напусне Music Idol? Само на 2 крачки от финала ще разберете веднага след рекламите по BTV.
Дайте да видим, чии викове извън залата са били по-силни. Окончателните резултати от вашия вод вече са при нас. Ситуацията е повече от сериозна и решаваща. Напрежението е достатъчно голямо, но нека го натегнем още повече. И така. Сега ще видим кой да дойде при нас. Първо малко цитати. Невена, за теб предишния път Глория каза, че никога не са те виждали толкова гореща и превъзстителна. Йорданка каза, че си много сексапилна, Дони каза само ох. Теодор. За него Йорданка Христова каза, че е влязъл в ролята си и е бил много убедителен. Може би това е за едно от двете прочета. Глория каза, че е щастлива, че присъства на твоето шоу. А Дони каза, много въздействаш, както винаги. Не знам кой какво е казал, но това на Невена е стигнало, за да остане в Music Idol. А ти се приготви. Ти се приготви да стане. Ма ти си знаеше, тя фалшиво танцува, лошо. Насочвам се към... Да, вие с Невена вече се успокойте. Невена остава, не се притесняйте. сега! Преслава, госпожа Христова каза, че си една страхотна черна котка. Глория каза, че си артистична и мистична. Дони каза, неадекватно както винаги, че му иде да се насапониса от удоволствие. Стефане, Дони каза, че за пръв път те вижда с чак такъв революционен план. Липсват ти само мустаци, за да изиграеш Радния Бенковски. Това го видяхме в материал. Глория каза, че си пял... Спокойно, колега. Не, просто за теб че си пял толкова добре, че все едно си пял на плейбек. А Йорданка Христова каза, че си имал изключително внушение и синхрон с ансамбъл Пирин. Въобще хубави неща казани и за Преслава и Стефан. Преслава, ти трябва да продължиш в следващия кръг на Music Idol. Стефана, заповядайте. Да видите, уважаеми зрители, като ви говорим, не е случайно. Мъжете наистина сме слабия пол. Сега мъжете ще останат малцинство. И в журито вече са малцинство. Въобще положението е тежко. Уважаеми зрители, на финала ще останат... На полуфинал. На полуфинал ще останат две жени и един мъж. Дайте да се подкрепяме. Сега да ви питаме... Тук няма ред. Как ще приемете евентуална загуба? Първо да ви кажа, не го говоря на изуст, не се прави интересен. От тук нататък губещи